10 януари 2023 година се представи в Господа блажения патриарх на Светия град Йерусалим, Ириней I. Попелото му беше извършено на следващия ден на гръцки остров Самос, където са погребани и други от предстоятелите на Йерусалимската патриаршия. Израз на почет, благоговейно преклонение и сърдечна привързаност към покойния патриарх. Преди да бъде погребан, Трисаги при тялото му извърши един от митрополитите на Елатската православна църква, митрополитът на Калаврита и Егиалея в оставка, Амвросий Ленис. 7 години по-рано, през януари 2016 година, калавритският митрополит Амвросий отправи послание към Божия народ, публикувано от информационната агенция Рофея с заглавие: възможно ли е времето на Антихриста да е настъпило? Което се казва: ние, по-възрастното поколение, спомняйки си детството, не можем да не забележим, че някога гръцкото общество беше различно. Както в градовете, така и в селата хората се чувстваха свързани с семейството и с църквата. Ние, по-възрастните, сега сравняваме онези времена с днешните, когато се прие срамния закон за хомосексуалистите, но младите хора няма с какво да сравнят сегашното състояние на гръцкото общество. Възможно ли е вече да сме навлезли в постхристиянската епоха? Ясна индикация за тази епоха ще бъде извратеният ум. Какво представлява извратеният ум? Апостол Павел го описва подробно в посланието си до римляните. Ето какво казва той: затова и Бог, според похотите на сърцата им, предаде ги на нечистотата, за да се безчестят телата им сами в себе си. Те замениха истината Божия с лъжа и се поклониха и служиха на творението повече, отколкото на Твореца, който е благословен вовеки. Амин. Затова Бог ги предаде на срамотни страсти. Жените им замениха естественото употребление с противоестествено. Също и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разпалиха се с похоти един към други и вършиха срамоти мъже на мъже, да получаваха в себе си отплата, каквато подобаваше на тяхната заблуда. А понеже се наопитаха да имат Бога в разума си, то Бог ги предаде на извратено, да вършат онова, що не прилича, бидейки изпълнени с всякаква неправда, блудство, лукавство, користолюбие, злоба, пълни с завист, убийства, разпри, измама, злонравие, бидейки клюкари, клеветници, богомразци, богатели, горделивци, самохвалци, изобретатели на зло, непослушни към родители, безразсъдни, вероломни, недружелюбни, непримирими, немилостиви. Те, ако и да знаят правдата Божия, именно че тези, които вършат такива дела, са достойни за смърт, пак не само ги вършат, но са и благосклонни към онези, които ги вършат. Мои брати и деца в Христос, живеем в трудни времена. Всички онези, които нямат близки отношения с църквата, ще се отрекат от истинския Бог. Всички онези, които си спомнят за Бога само на Рождество, на Великден и в дните, когато умират приятели и познати, за да поръчат погребални услуги за тях, ще се съблазнят. Те ще се отдалечат от църквата, без дори да го забележат. Те ще бъдат съблазнени от силата на злобата. Ще бъдат облечени от греха. Не видяхте ли какво се случи с този нещастен закон? Дори консервативни хора гласуваха за него.
Ето в какво се състои извратението. Умът ни се обърква и ние започваме да възхваляваме това, от което в нормални условия се носим. Така се стига до там, че старецът развръщава 10 годишната си внучка, синът убива майка си и брат си. Гръцкият парламент настоява за тайно гласуване на закон, за който повечето депутати ще получат подкупи от около 100 000 евро. За някои от тях обаче сумата достига до 240 000 евро. Как е възможно това в час, когато гръцкият народ е в такова ужасно икономическо положение, когато повечето от нашите сънародници са на ръба на бедността, когато работниците и селяните, занаятчиите и предприемачите ежедневно намаляват доходите си, вие да отпускате такива пари на пенсиониращи се депутати и бивши съдебни служители, питат премиера Ципрас. Нека продължим да навлезем в църковната област. И така, първо. Според медиите, главата на една от източните църкви е наградил с големия кръст на Ордена на Спасителя, държавно отличие в Гърция, албанският премиер Еди Рама, т.е. един мюсюлманин. Какво още има свещеният кръст с представители на друга религия? Ето още един пример за извратено. Второ, един от гръцките архиереи направи публично следното изявление. Хомосексуалистите, както и всички човешки същества, са Божии създания и затова Бог се отнася към тях с подобаващо уважение и почет. Уважение, това е възможно, въпреки че също е спорно, но и почет. Загубваме вече разсъдъка си. Що се отнася до Божиите създания, според логиката на този владика, Бог е виновен. Когато един ненормален човек, вече познат на целия гръцки свят, публично целува пусните своят компаньон в гръцкия парламент. И дори жените са содомитки, според този велик архиерей задължително трябва да се отнасяме към всички тях с уважение и почет. Моля, обърнете внимание. Казва ни се да почитаме такива ненормални хора. Това не са мои думи, изрекал ги е друг владика. Проблемът придобива още по-голямо значение, ако вземем предвид думите на друг образован духовник, детски психиатър, който в своя труд между другото пише: как можем да говорим за егоизъм на хомосексуалиста, когато той обича своя компаньон искрено и всеотдайно? И дори в едно гръцко списание прочетохме статия озаглавена: православни духовници амнистират хомосексуализм. И там прочетохме тези ужасни думи. За наше огромно съжаление виждаме, че някои духовници и богослови се опитват да разкръсят и амнистират дори мерзостта в Божиите очи, страстта на хомосексуализма, като по този начин го описват вече не като грях, страст и психиатричен проблем, а като склонно състояние и естествена характеристика. Този жалък опит на модернистичните богослови и духовници се вписва точно в антисветоотеческото течение и богословие в кавички, появило се през последните години. Да, какво да кажа? Извратението вижда нещата, обърнати с главата надолу. Смята черното за бяло. Извратението смята лъжата за необходима, неморалността за морал, срамното и неприличното за невинно и чисто, противоестественото за естествено, порока за невинен навик и така нататък. Ето го извратението в целия му блясък. Ето защо онези от нас, които не се стремят да се съединят с Христос Спасителя, т.е. които не се стремят да станат жив член на църквата, идейна клетка на църковното тяло, са в опасност да загинат. Що се отнася до онези, които стават членове на ада в този живот,
Защо да се жалват, когато ще наследят място в ада и във вечния живот? Адът е царството на грешниците. Не можем да кажем със сигурност, че времето на Антихриста, времето, когато подобни явления ще се превърнат в ежедневие, вече е настъпило. Но сме започнали да се движим в тази посока. Братя мои, да стоим добре, да стоим със страх, казва нашата света църква на всяка литургия. Апостол Павел пише в посланието си до Колосените. И тъй, ако сте възкръснали заедно с Христа, търсете това, що е горе, дето Христос седи отдясно на Бога. За небесното мислете, а не за земното. Дали ще го направим? Да имаме съвестен християнски живот и плодотворност в християнския ни живот. Еглион, 4 януари 2016 година, митрополит Камврийски и Егелийски Амвросий.